учти да го казваше. След тази вечер обаче, когато аз толкова ядосам, което е наистина една истинска първична реакция, като илюстам по масата и казвам, разбираш ли, че никога няма да ти доставя. И сега много често, дори може би преди около две години, тя вече започна да ми задава въпросите, кои са моите родители, коя е тая моята майка, дали да бъде намеря да изчупа главата, дето ме изоставила, съответно, нали, проведохме пак разговор, че няма нужда да се гневи на тази жена.